А какво ще стане, ако имаме един израз затворен в скоби, хикс минус 1, модул от хикс минус 1 да е равно на 5? Тук разсъждаваме абсолютно по същия начин. Нека нашия израз е една своеобразна количка, застанала в нулата. Тя има възможност да тръгне наляво по числовата ос или надясно. Да си изберем да тръгне надясно. След като е равна на 5, тя трябва да отброи точно 5 крачки, за да стигне до своето решение. 5 крачки надясно стига точно до числото 5. Откъдето можем да направим извод, че хората, които са вътре в количката или хикс минус 1, стигат точно равно на 5. Със същата сила обаче, нашите хора могат да се разходят и в обратна посока. Тоест, нямаме как да дадем само едно решение, равно на 5. Задължително проверяваме обратната посока. Ако тръгне наобратно и отброим 5 крачки, нашите хора ще стигнат до числото минус 5, откъдето можем да запишем второто решение на модулното уравнение. Хикс минус 1 е равно на минус 5. По средата им винаги поставяме или, което ни дава възможност да избираме или едното, или другото решение. Винаги, когато решаваме модулно уравнение, ние сме задължени да дадем и двете решения. До образа на числото 5 надясно или до минус 5 наляво. Използваме знанията си за решение на уравненията и много бързо стигаме до изводите, какви точно са корените на нашето модулно уравнение. Модулните уравнения винаги имат две решения. Освен когато се разгледат следните специфични случаи, когато модул от хикс минус 6 е равно на 0. Т.е. не мърда нашата кола от числото 0. Нито отброяваме крачки. Тогава изчисляваме с единствената възможност, при което това е равно. Израза вътре в модула също да е равен на 0. Тогава модулното уравнение има едно единствено решение. Или хикс е равно на 6. И втората особеност. Когато имаме модулно уравнение, при което крайният резултат е отрицателен. Тъй като в математиката не познаваме движение да се извършва в обратна посока със знак минус, т.е. отмерването на разстоянието е винаги положително число, в нашия случай, когато имаме модулно уравнение равно на отрицателно, ние на практика няма в каква посока да измерим числото минус 7. Затова нашето модулно уравнение няма решение. Затова е прието, когато модул от хикс минус 1 е равно на отрицателно число, направо отдолу да се поставя хикс принадлежи на празно множество или нашето уравнение няма решение.